Здравейте, играчи! Време е за кариерата с Лестър. Кариерата, която ви обещах. Ще пробваме кариерата и в FIFA-та по 1-2 епизода, и в PES-а, да прецениме къде да продължиме, къде да играеме. Но нека пробваме първо FIFA-та. Може би двете ще ги видите по едно и също време, пък вече там ще преценим според вашето мнение, според моето. Ще се казвам Сър Влади Методиев, защото съм фен на Сър Алекс Фъргюсън, но това е голяма титла, която аз не заслужавам, но ще се опитам да заслужа тук да ги направя пастет. Отиваме си на България, малко ще подобрим лицето. Мия, то избирам, те всичките са малко заухави. Е, с този цветови тона на малко е по-черен от мен, е такъв. А, какви са му изписани веждичките, и аз хода да си ги скува при моя човек, арабина фризьор. Ще му сложим тук един каскет, е така да е по-готин. Брада, ще му сложим и брада. Къде са костюмите, бе? Това така ли ходи? Това не може да влече някакъв костюм. Така ли така? Това е някакъв по-тарикатски. Обувчици, не, това е панталончето. Ще вземе първото. Една е такава. Със син отбор сме, обаче сме червени в душата, с червена вратовръзка. Обувките, е тия са най-газарски. Ние сме спортно облечен, пич. Добре, с тия глупости сме готови. Айде да продължаваме към същинската част, да си вземем Лестър. Вие избрахте Лестър. Щеше да е добре да е Блекбърн или Лидс, да започнем по-долу, но вие избрахте Лестър. Щом сте избрали Лестър, ще гледате Лестър. В Англия сме, обаче аз обичам да работя в евро. По-лесно ги изчислявам нещата. Не мога да ви обещавам, че всеки матч ще го играеме. Ще има матчове, които ще ги симулираме, ще преценявам. Защото помните, те, които ме гледате по-отдавна, цял сезон съм играл с Манчестър Юнайтед. Имам обработени не знам колко клипа. И доста така пропиляло време, малко гледания, защото кариерите се гледат малко. И на края на сезона дори не си я довърших до край. Мисля, че бяхме на четвърт финал срещу Байер Мюнхен. И не я довършихме, защото просто са много мачове. И така ще трябва от някъде да издърпаме. А в кариерата с Фанатика не можем да спреме. Тя е най-важната за нас. Тук нямаме време за предсезонна подготовка, направо да гледаме какъв е състава и да правим трансфери. Имам някои идеи върху футболистите, които трябва да вземеме. Перейра го искат от Валенсия, но няма как да се даде. А трябва да купуваме! Джастин Куивер, това е нашия избор. 13 милиона. Предлагаме 13 милиона за Джастин Куивер. 13 500 си стискаме ръцете, окей. Айде сега да го договориме, да видим дали ще иска да дойде, заплатката да му договориме. Я на ресторант ли идва? Много така интимно. А, с агента. Ами окей. Ти искаш 29 000. Ще бъдеш важен футболист в нашия отбор, ти какво искаш? 5 години договор, никакъв проблем. 32 000. И ще ти дадем 100 000 бонус и най-вероятно ще искаш повече. Я да видим. 40 000 искаш и 390 000. Това не ми хареса тука. Това не ми хареса. Защото накрая няма да вкарвам с тебе. Айде, ако вкараш 25 гола, ти няма ги вкараш никога. Да, надявам се това да е за сезон. Айде, идвай. Привлекохме Джастин Куиверт. Нека видим там и Ебрахам дали ще ни го дадат. 28 и 300 няма да му дам за клаузата. Аз ще се пазариме, нещо ще се опитаме да направим някаква сделка. Франк Лампард, който аз много уважавам, но да видим дали с него можем да договориме. Младата надежда на английския футбол, там е Ебрахам. Ще се опитам да ти дам 13 милиона, да видим какво е твоето мнение. 14 и 200 искаш. Не е проблем, не е проблем. Няма какво повече да се пазара, да не вземеш да се откажеш. И сега е време да си договорим условията с Тами Ебрахам, който ще свърши отлична работа. Той е висок 1,89, а и трябва такъв играч с такава физика. 72 000 обаче иска заплата, което ми се струва не малко. Но и така, и да ви кажа честно, си притеснявам да се пазара, да не вземе да се откаже. Ще се съгласа на 72 000, все пак сме в Англия. А това е един отличен играч с добро бъдеще и трябва да го вземе. Съгласен съм на всичко, окей. Окей, там е Ебрахам. Чакай да видим, там горе пише 72 000, колко заплата да му дам. Нали това е заплатата сега. Той иска и бонус. С тези бонуси не се спират, братко.
Те ще ми вземат паричките с бонуси. 400 000 ще стигнат за 4S класи. Добре, идваш. Айде и там я Ибрахам го взехме. Аксел Туан вземе да се пробваме да вземем от Манчестър Юнайтед отличен защитник с много добро бъдеще. Направо ти ги давам тези 9 милиона. Айде да те видим. Колко ще ми искаш? 3%? Никакъв проблем нямаш за 3%. Сега да говорим за заплатката. 49 500, не е толкова много. Окей, окей. Мен ме е страх, като нямам футболисти да им се пазара много-много, да не вземат да отказват. 5 години? Доволен ли си на 5 години? Не, без такива клаузи. Кво искаш? Някакви бонуси? Това с изчистването, ако ми изчистиш 5 топки да ми вземеш парите, не ми харесва. Изчисти ми 25 топки и тогава ще ти дам бонус. Айде па да те видим, дали искаш. Доволен ли си, бе? Браво, бе! Кирил Десподов, него може ли да го вземе? Него не може да го вземе. Еми добре, тея тримата ги взехме. Все пак ще оставим малко кинти и да кажете вие, да си кажете мнението. Кой да вземе? Аз не знам и колко пари ни остават, но не искам за сега да продаваме, приятели. Не искам за сега да продаваме, защото не познавам добре отбора. Гледам ги, познавам стартовия състав и идени сторката, но не познавам всичките футболисти. Барс не мисля да го продаваме на 21 години отлично бъдеще. То така се прави. Така се става шампион с млади футболисти и покрай тях някой като Джейми Варди, такъв легендарен играч с толкова много качества и опит. И Хеначо под наем, дали да го дам? За какво да го дам? Ама имам там и Ибрахам сега. Да се обиграе в Интер. За него това ще е полезно. Ще го пуснем под наем. Ще го пуснем под наем. Не е лош футболист. Това може да ни донесе само позитиви. Наближава и първия матч. Първи матч, който ще изиграеме. И очаквам вашите коментари. Барс не се продава в никакъв случай. Време е да преминем към състава. Аз съм го видял вече, но нека да направим промените. Там и Ибрахам трябва да го включим в него. Туанзебе 7-4 рейтинг, който трябва в близко бъдеще да замести Джони Еванс, който вече е на години. И Уес Морган, разбира се. Джастин Куиверт. Направо не знам дали не е готов той за лявото крило директно да дебютира на мястото на Барс. Мисля, че ще му дадем шанс той да започне сезона. Може би ще играем с друга система. Точно така, 4-2-3-1 мисля, че е по-добрата схема. Мадисън да играе зад нападателя. Имаме потенциал, имаме добри футболисти. И нека преминем към първия матч срещу Увърхемптън, срещу вълците. Много сериозни са те, лисиците срещу вълците, кои са по-свирепи. Трябва да даваме през конференция ли? Охо! Много интересно. Ние работим много всеки ден. Направо ще ви съсипеме. Да не се изсвърнем много с думите. Мазебе дига морал. И още го дига, браво. Методиев, колко яко изглежда. Методиев в Лестър Сити. Приятели, ще играем с този състав. Шмайхел, Сюнджу. Постепенно ще научавам имената, сега ги чета. Перейра е ясен, Джони Еванс. Бенджамин Чилуел в центъра. Тилеманс, НДД, Клайверт, Мадисън Перес и на върха на атаката Варди. Определено ще се затруднявам с името на Сюнджу, който съм го взел иначе в фентазито, и с Чилуел Бенджамин, или по-скоро Бенджамин Чилуел. А вие можете да помогнете на канала, като коментирате и дадете лайк, да видим дали подкрепяте това, което правя. Дъждовно време, типично английско време е. Дербито между лисиците и вълците. Лестър Сити срещу Увърхемптън. Дебют ще направи Джастин Куиверт, син на легендата Патрик Куиверт, и в очакване да влезнат и да дебютират са Тами Ибрахам и също така Аксел Туанзебе.
Не хвърлихме много за един играч, а хвърлихме средства за трима и то млади перспективни футболисти. И сега трябва да развиваме този невероятен отбор, този така симпатичен Лестър. Джейми Варди, иконата на Лестър, на върха на атаката, не е ли той капитан, би го направил капитан. Уверхемтън е един от отборите, който може да спечели матч срещу всеки един отбор от висшата лига. Правили са го неведнъж. Виждате с каква система излизат. 5-2-3, много интересно. Джота, Молтиньо и Хеминес така ми правят много сериозно впечатление. И ние трябва да дадем всичко от себе си, приятели. Начален съдийски сигнал. Започваме една приказка, започваме едно страхотно приключение. Не знам по какъв начин ще го започнем, но трябва да развиваме този страхотен отбор на лисиците. Чувствам се така много приятно. Интересно ми е определено. Надявам се и на вас. Започването на всяка кариера е много интересно. Това не значи, че оставаме фанатика, разбира се, но няма да можем и да изиграваме всеки матч, както ви казах вече, за да не пренапрегваме нито кариерата с фанатика, нито така ангажиментите, които имам. Но матчове като този е добре да ги изиграваме, въпреки че ако ги симулираме, си мисля, че по-добър резултат бихме записали, тъй като формата ми не е много добра, но трябва да се изпробваме състава, особено първия матч, няма как да не го изиграем. Първия матч е така изключително важен, за да си направим ние смените, за да си направим ние решенията. Не ни дават възможности, виждате, доста бързо ни отнемат, разчитат на контратаки. Сега възможност за Уверхемтън, Адама с възможност. Тук страхотна грешка от нашите и трябва да изчистиме тази топка. Направихме го, но не по най-добрия начин. Възможност за Уверхемтън и страхотна намеса на Каспер Шмайхел. Корнер. Нормално е, нормално е да имаме такива проблеми в началото на сезона. Не сме много добре сработени, не сме толкова добре сработена машина. Възможност за Уверхемтън. Каква лоша намеса там и 1 на 0 за Уверхемтън. А в първият момент избихме топката като чили, но не беше там настоятелен нашият играч, Ендиди ли беше това? Да, отстъпи и резултатът вече е 1 на 0 за Уверхемтън. Като чили малко страхливо играем. Никакъв натиск не упражняваме. А Уверхемтън атакуват безспирно. Сюнджио изчисти. Джейми Варди не получава той добра подкрепа там. Перес, Джейми Варди, сега възможност за нашите и не достигна тази топка. И през втората част ще трябва да направим някакви промени. Виждам, имаме потенциал, но трябва да наложим повече като чили нашата игра, да променим малко формацията, да играем през центъра и Перес ще го жертваме, на негово място ще пустим там и Ейбрахам. Рано ли е за Туанзебе да вземе участие? Джони Еванс ми се струва така бавен, но за момента няма да пускаме Туанзебе в тази битка. А там и Ейбрахам и Джейми Варди ще водят атаката. Натискаме, опитваме някакъв натиск. Джейми Варди е това. Към там и Ейбрахам. Той е с възможност за дебютен гол. Не. Сюнджио изигра добре тази ситуация. И сега възможност. Джастин Куиверт. Страхотна възможност за нашите. Ще изравниме ли? Натиснах го, бе, човек, натиснах го! Там е Ейбрахам. Възможно за нашите да изравниме! Пропуснахме!
Сега там е Ебрахам! Оу, не! Там е Ебрахам! Блъскане, ритане! Възможно за нашите... Този удар преминава покрай страничната града и може би това ще е всичко за Лестър. Загубихме днес, но показахме зъби през втората част. Много жалко, че загубихме. Ето статистиката от мача. Да, през първото полувреме определено бяхме слаби. Но през втората част не бих казал така. И Арсенал губи срещу Нюкасъл. Уверхентън е сериозен отбор все пак, приятели. Трябва да бъдем реалисти. Даваме си пресконференцията и пристъпваме към следващия матч. Stamford Bridge! Гостуваме на отбора от Лондон, който благоволи да ни продаде така една от младите надежди на Англия. Там е Ебрахам, който днес е на пейката. Но в миналия мач се представи добре, имаше и така сериозен пропуск, но бих казал, че се представи на ниво. Когато имаме нужда от двама нападатели, ще го използваме. Уилямс е тук. Играчът на Атлетик Билбао е пристигнал в Лондон. Това трябва да е Пулишич, Канте до него. Нека видим стартовия състав на Челси. Уилямс ще води атаката, Кепа, Спиликуета, Рудигер, Кристиансен, Фабра, Жоржиньо, не ги видях всичките. Но сериозни имена там. Уилямс, много интересно. Колко ли пари са дали за него? Каспер Шмайхел за нашите, Рикардо Перера, Джони Еванс, Юнджи Ю, Чилуел, Вилфред Ендиди, Перес, Мадисън, Клайверт, там пропуснах Тилеманс и на върха на атаката Джейми Варди. Ще има малко проблеми в изговарянето на двама трима от нашите, които в последствие се надявам да започна да казвам по-добре. Тези розови екипи много приятно стоят. Този път трябва да играем с повече преса. Този път не трябва да бъркаме в центъра на терена, така както го правихме срещу Уверхемтън, защото те се възползваха изключително добре от нашите грешки, а имаше такива в изобилие. Вилиан сега навлиза много остро. Новото попълнение на Челси, не знам там какво прави Джони Еванс. Оу, сега възможност за нашите и какъв пропуск. Много ни тормози Вилиан, много ни тормози. Не знам по какъв начин да му противодействаме. Сега нарушение срещу него. Определено оттам идват всичките проблеми от дясното крило. А при нас идват от лявото. Ние правим атаки пред Джастин Куиверт и градата ни спаси след това изключителен късмет за нашите. Франк Лампард се ядосва. Ето удара. 4-1-2-1-2 ни донесе така успех частичен в миналата среща. Също ще пуснем и Туанземе на мястото на Джони Еванс, приятели. Не ми хареса Джони Еванс. Вилиан! Възможност за Челси! Какво се случва там? Перейра! Той сега може да центрира топката и го прави! Тук... възможност за нашите! Нямаше кой там да разстреля вратара Кепа. Но натискаме. Там е Ебрахам! Възможност и за малко да разстреля бившия си отбор. Кепа спаси. Ебрахам натиска, Ебрахам натиска и не се отказва. Мадисън, центриране. Вилиан, който ни тормози от самото начало на срещата. Не знам до кога ще се случва това, но този гол ни пречупва в 90-та минута. Колко жалко, днес определено играхме, но ще загубим тази среща. Матео Ковачич е това. Ще си тръгнем победени от Лондон. Победени бяхме и на нашия стадион и определено нещата за нас не се развиват добре до тук. Да, имаме частични проблясъци. Опитах се да подам тази топка и отново се забавих прекалено много и губиме срещата. Втора загуба с 1-0 за Лестър. Нека видим статистиката. Нашият отбор имаше възможности. Нашият отбор
пропусна своите златни шансове, за жалост, и две загуби до тук, две поредни загуби. Хич не ми се дава интервю след загуба, какво да кажа по дяволите. Разбира се, трябва да защитим момчетата. Те не са виновни, може би част от моите решения да имам вина. Ние сме на 18-то място без победа с две поредни загуби с по 1-0. Ами, приятели, нямаме много пари за футболисти, така че напишете, ето виждате с какво разполагаме, да приемем, че ето това можем да привлечем. 20-25 милиона приятели имаме. Напишете кой да привлечем, като цяло не знам кой ни трябва. На какъв пост ни трябва играч? Централен защитник взехме Туанзебе, но ни трябва по-опитен играч като Чили. Видяхте, че и той греши. Джони Еванс е бавен. Перейра е добър. Каспер Шмайхер е добър. Сюнджио бих казал окей. Чилуел е окей. Тилемас е окей. Ендиди. Мадисън е много добър. Така, подясното крило. Перес не ми харесва. Определено не ми харесва. Там какво можем да направим, не знам. Можем да пробваме и Грей по дясното крило, нищо че е ляво крило. Там и Ебрахам, аз съм доволен от него. Имаме играчи на пейката, които са така с добри качества, но все пак напишете, някой по-опитен играч ни трябва. Може би дясно крило, точно така, дясно крило. Там усещам слабости при атаките си. Ами това е, приятели. Ще гледате и епизод в PES, пишете коментари, давайте лайкове и продължаваме напред. Чао, до нови срещи!